Много клиенти наши и приятели ни питат какви домати да изберат за своите оранжерии. Има някои правила прости, които трябва да се имат предвид. Домата, който трябва да се отглежда в оранжерии, трябва да бъде индетерминантен. Това означава високостъблен. При него има няколко основни момента. Първото е, че трябва да се колтучи задължително всички колтуци, които излизат от пазвичките между основното стебло и листата. На народно му казваме пичои, трябва да се изчистват. Най-силните колтуци по принцип са под цветоносните китки и когато ги забравим или оставим умишлено, защото те изглеждат доста силни, оттам страда и нашия добив. Самите колтуци изяждат храната на плодовете. Другия основен момент, след като вече изберем индетерминантни, високостъблени домати, трябва да имаме в предвид какво имаме в нашата почва и от какви хранителни елементи се нуждаят нашите растения. Основните хранителни елементи са азот, фосфор и калий. За зеленчуковите култури калцият и магнезият също са основни хранителни елементи, които трябва да се имат предвид. Когато някой реши да храни своите растения без почвена проба, може да направи много грешки. Най-важното е да знаете първо какво pH е в почвата и какво е pH-то на водата, но за тези неща ще направим допълнително други видеа.